Аз имам 310 лева. Казвам ви откровенно, мога да извадя фишата на милиарда. Аз хванах съветника на министър-председателя в петък. Да. И му викам, бе, Ивайло, смешни предложите, защо хората ще кажат, че им ти плащат, защото си Сергей Станишев и си развалил и времето. Той вика, и що не вземеш да протестираш? Викам, опни два лозунга в своето предвидението. Да. И той вика, ами да, обаче той ми каза, че и той иска 100%, защото и викам, добре, и ти какво му каза? И ти какво му каза? Аз гледах и военните бюджети, нали ние формално и за военните бюджети се бием на бързо и като погледнем номиналите сме пъти по-малко. Истината е, че ние произвеждаме три пъти по-малко от другите. Говоря ви за човешка производителност. Разбирам го, а ние какво да направим? Добре, разбирам ви, обаче 5 лева са 5 лева, това ви казвам. И му викам, добре, ти какво каза на министър-председателя, който да казваше и той най-ниско платен и той ще какво. Ами вика, казах му и 150% да получиш, пак ще бъдеш най-ниско платения министър-председател в Европа, поради което няма никакъв смисъл да се напълни. Значи не може държава, която произвежда като човешка производителност на труда три пъти по-малко, отколкото европейската норма, да иска да преразпределя пари. Значи ние сме последните, които в цял свят също учителите нищо не произвеждат де-факто, нали? Ама не, тук говорим за национална производителност. Ами ние нямаме вина за тази национална производителност. Значи няма значение. Не, тук не е въпросът за вина. Тук е въпросът за простата сметка. Няма страни, да, които да работят на едно място. Да. Няма страни, в които в столицата да има смесени паралелност. Няма смесени. Няма да, как няма да има. Има. Не. Дори тук има. Не, не вярвам. Не вярвам абсолютно категорично. Ама да, обаче, ами да, обаче аз и правих сметка, защото нали ние па дълги години като депутати бяхме подложили на натиск си всички селски училища да останат, защото там има хора. И ние смятахме, че вършим голяма работа, като всеки път не е смени пазарен воздух. Те път казах ни, не може ли е социално, не знам какво не. А е много социално, да държиш деца в... А премиера Станишев се изказа, че... Аз съм парламента и тук е парламент. Изнервени сме, това е... Да. Е, това ви казвам, значи, без да има смет, пламен, аз говори с този пламен 12, но ще, пламен казва, няма говорим за производителност, за това да се сравняваме с други страни. Значи всяка цивилизована държава, средата, който направи да там това на спите ви, Орешарски и Вълчи трябваше си хвърлят остатките само заради това. Аз само не би, не би приела да съм правителство без такъв финансов министър, който се да работа. Това е всеки ви. Работата с седенката е дошла от Тренчев. Преди това на част не има разборба. Но това са други. Но има и друго, което казва втора, че Орешарски ги е псувал вътре. Верно ли? Не. Защо? Познавате? Не знам. Да, запознате с мен по този начин. Има хора, значи ако ви кажа, че... Очакаш ли му целуна ръка? Може ли да спрете да записвате? Спрете да записвате, ако искате да ви кажа нещо.